Йо, маняци, добро утро, добър ден, добър вечер, който гледа, добре дошли в най-якия канал в цялата вселена. При Тео. Искам да набия клаксона, ама дай да им пресеня хората. Това е втора част от поредицата, която явно ще се случи. Нападат в моловете. Агресията в моловете. Не знам как ще кажа, може би нещо такова. Нямам думи. Нека да продължим да слушаме това адекватно интервю, да му направим секция и да се дам мнението. Ако харесваш и подкрепяш това, което правя, сабскрайбни се, абонирай се, харесай това видео, коментирай и сподели с приятели. Нека да продължаваме. Става дума за това, че пред камерите се случват такива неща. На всеки е ясно, че София е опасена с камери. Естествено, че покрай мола ще има камери. Значи този човек, за да прави така, той знае, че няма да бъде наказан, според мен. И другото, което ми прави впечатление, никой не е реагирал. Вие засегнахте и двете неща. Преди малко да коментираме детайли. Сега, от една страна, тук не сме сигурни какво е актуалното състояние на човека, извадил нож. Той може да е в психотично състояние и да не осъзнава ясно своите действия и техните последствия. От друга страна, обаче, той може да е Аз ще му ги изясня, бе! Аз ще му ги изясня. Или всеки ден адекватен мъж. Коста, бе! въздействие и на наркотични вещества. Ние не знаем какво точно се случва. Това, което казваш, също може да е така, той да си дава ясна сметка, че няма да има никакви последствия. Но самия факт, че няма адекватна намеса в тази ситуация, и то от лица, които са отговорни и компетентни в случая, е притеснително. Затова е важно да подчертаем и да обърнем внимание на подготовката, на обучението и начина, по който действат охранителите в такива ситуации. Това е много ключово, защото като отидем билото на ресторант, в магазин, в мола, в метрото, на първо място трябва да е осигурена нашата безопасност и ние да сме спокойни и сигурни, да излизаме необезпокоявани. Затова искам тук да кажа следното. Като компания от дълги години ние се занимаваме с обучението и подготовката на охранители в редица компании, както в България, така и в чужбина. Много е важно при подбора на охранители да се засегнат някои ключови моменти. На първо място мислене, мисловни процеси, внимание, обем, разпределителност. Казвам за вниманието не случайно, защото когато става дума за видеонаблюдение в мониторинг център, а в много от търговските центрове има такива, по 12 или по 24 часа охранители в мониторинг център трябва да наблюдават само единствено камери. Това изисква много когнитивни способности, обем на вниманието, разпределение на вниманието и продължителност, т.е. устойчивост на този когнитивен механизъм. Защото те могат да се разсеят много лесно, да спрат да гледат камерите, да започнат да си гледат в телефоните. Чувал съм за случаи, в които спят на работно място, което е абсолютно много скандално и противопоказано. Затова е много важно да обърнем внимание при първоначалния подбор още какви инструменти използваме, за да оценим по адекватен начин техните интелектуални и когнитивни способности. Също така е добре да се изготви психодиагностично изследване, за да се установи емоционалната сфера. Какви са личностните черти на бъдещите охранители. Много е важно да се обърне внимание на емоционалната стабилност, на липса на противопоказания като импулсивност, агресивност. Има хора, които категорично не са подходящи за тази работа, защото те трябва да реагират адекватно в стресова ситуация. Тоест трябва да имат... Един охранител не трябва да има импулсивност или агресивност. Нали, ако нямаш голяма импулсивност или агресивност, ти не си комбат реди, няма да застанеш и няма да правиш нищо. Както очевидно тази ситуация се случва. Както очевидно в ситуацията, в която друг охранител просто е стоял извън на полицията, докато в някакво училище някакви цигани стоят и целят децата с камъни. Нали, ако не си мъж с главно М
да заставаш в ситуациите с лицето си и с тялото си пред беззащитните. Как ще го направиш, ако нямаш импулсивност за човек? Как ще го направиш, ако нямаш жертвоготовност, топки? И то е пълно с такива много спокойни хора, дето нищо не правят. И какъв е резултатът в момента клиентчето? За работа в условия на стрес, понякога е в условия на дефицит на време, т.е. да вземат адекватни решения в трудни моменти. Ето защо ние обръщаме внимание на подготовката и на инструментите при подбор. Друга много голяма тема е свързана с обученията на тези хора. Как ги подготвяме, как ги обучаваме да реагират в критични ситуации. Задължителни са сертифицирани обучения на охранители, както на физическа обектова охрана, така и на видеонаблюдение, за да бъдат адекватни на сериозността на конкретната ситуация. И само да те прекъсна за нещо. Слушам те много внимателно и си представям аз в училищата, в които съм работил, винаги охраната е на една достолетна възраст. Аз не вярвам да е минал такъв подбор този човек в училищата. Сега ние говорим тук за моловете, но проблема стои за други обекти, разбира се. И си давам сметка как сме късметли, че на територията на България, да кажем, не се водят религиозни войни, няма атентати, както в други държави. Така че и на този проблем трябва да обърнем внимание за това, че не само в моловете, а и в други важни обекти с значение. Точно така и даже вчера в училището на сина ми, това е реална ситуация, където за съжаление охраната са възрастни господа, е имало група от роми, които са хвърляли камъни по децата и стъкла и дървета. Доколкото ми е известно, охраната единствено е извикала полиция, но си е останала вътре от съображения за собствената си сигурност в училището. Какво да направи човек, където е на 72? До човека на 72 е бах ти пунката, човек. Защото да мен, ако биеш дядо ми, ще я вземем сопите и да ги щупил, бой. Или поне са про. Бога просто. Много са ниски заплати в България. Много. За съжаление, точно заради това и за 6-7 лева, кой ще да работи в някакво училище и да стои да пази децата? Кой? Някой на 25 години като мен? Как да стане? Която подхващаше много сериозна и тя е свързана с качеството на персонала, не само с неговата подготовка. Защото, ако си говорим честно, тези длъжности в училищата и в търговските центрове не са атрактивни за младите момчета. Младите момчета, които са физически подготвени, си намират друга работа, която е по-високо платена и по-авторитетна. За съжаление, много по-възрастни хора вземат тези позиции, които са пенсионери и искат да имат допълнителен доход. Отиди във Варна в Гранд Мол, да видиш дали са възрастни хора и почни да правиш такива работи. Да се чуеш на къде да стърсиш зъбите, ушите, краката, гърлото, топките. Направо няма да знаеш къде си, брат. Честно. Всички много плюят принцип по Делта Гард, имат много ситуации, където някакви гамери прекаляват от тяхните хора. Ма и това са охранители, бе, човек. Това са охранители. Проявяваш агресия, правиш простия, да, понякога прекаляват, не се спазват главните неща. Внимавай, прекаляваш. Ако обичаш, напусни първото нещо. Второто, ако продължиш, ще използвам физическа сила. Второто нещо. И трето нещо, внимателно да обезоръжат и да изведат отвънка, докато дойде полицията да го задържат престъпника или нарушителя на спокойствието и реда. Делта Гард просто идват и ти се чуеш къде ти е глата, брат. Обаче, много по-вреди, отколкото някой дето да е на 80 години човека и да извика полиция. Защо потресите, като чуете какво закарали полицайите. Нямам думи. Допълнителен доход и препитание. Но си мисля, че това не можем да обвиняваме тях, че са възрастни и си търсят препитание, защото държавата им дава достатъчно големи пенсии. Това е категорично. Защото
ние не можем да обвиняваме някой, че го е страх или че взима малка заплата и затова не е отишъл да си рискува живота с група роми. Проблемът е много по-комплексен. Ще кажем още за охранителите, защото наистина са неадекватни, както и в много случаи полицаите, искам да кажа, защото сега, ако не се беше вдигнал шум, втори път да го отбележа, ако не се беше вдигнал шум, едва ли ще да има арестуване. Да, само искам да добавя към това, което колегата каза, относно адекватността на реакцията на охранителите в такава ситуация, защото, както виждаме тук, една липса на такава реакция в ситуацията с моловете е също толкова лоша, колкото би била и прекомерната реакция. Тоест, трябва там да работят хора, които, освен че са минали обучение, освен че са минали адекватен подбор, когато са започвали тази работа, това да са хора, които да могат да се контролират и да могат да реагират адекватно спрямо ситуацията. Защото ескалирайки ситуацията още повече, ще доведе до също толкова лоши последици. Тоест да не извади пистолета, който има да застреля. Точно така. Трябва да има граници. Кой ти е казал да вариш пистолета, човек? Един ли ти спре, бе? На гел основа. Напръскай го в лице да му е хубаво да се разтърка очите и да го гледаш 45 минути как кръщи като законно прасе. Какви пистолети, какви петли, човек? Да има граници и това трябва да са граници в самия човек, в неговата ценностна система и в неговите модели на поведение за справяне в такива ситуации. Тоест той да знае какво трябва да направи, без да превиши своите правомощия или пък в другата крайност, която наблюдаваме, да не реагира изобщо. За това да подчертая е много важно изследването на психоемоционалната сфера. От нашата дългогодишна практика като експерти, както при подбор и периодично изследване на охранители, сме установили, че интелектуалната и психоемоционалната сфера са много ключови за подобен. Продължаваме са. Продължаваме. Изследвания на охранители сме установили, че интелектуалната и психоемоционалната сфера са много ключови за подобен тип длъжности и позиции. Психоемоционалната сфера визирам контрол, ефикасен контрол над поведението и последствията от него, самочувствие, самооценка, самоконтрол над емоциите, импулсите и вече казах за афектите, импулсивност като противопоказание категорично за заемане на такива позиции. Гледам на това видеото и ми се иска просто да вземете отношение за това как другите реагират, не просто охранителите, тези, които са очевидци. Гледаме на това. Реагират по същия спокоен начин. Аз и започнах да вървя малко по-бързо към светофара, но той продължи да върви след мен. И вече доста се притесних, защото никой не реагираше, аз продължих да викам. И в този момент се появиха едни 3 момчета, вървейки там по тротуара. И те го избутаха, като той беше толкова нагъл, че не преставаше да върви след мен. В този момент не знам как се появи някаква патрулка с 2 полицаи и аз започнах да викам по полицаите, защото толкова бях притеснена и им казвам: вие какво правите, не виждате ли какво става? И те казаха: ами ние идваме, защото имаме сигнал за нещо, което се случва в мола. Ще продължим и сега. Продължаваме. Аз казах: ма нашия ли сигнал? Той каза: не, става въпрос за някакви група, друг случай. Той беше много дрогиран и аз затова се притесних, защото всъщност, виждайки този нож, погледнах очите му, лицето, то беше абсолютно безизразно, абсолютно дрогиран и затова почнах да викам, защото реших, че всъщност това е единствения начин, който нямам друг избор. И както знаем, с дрогиране няма как да се справим по какъвто и да е начин. Аз очаквах, че охраната ще излезе, защото това се случва тук точно на входа. И даже за това бях абсолютно спокойна, защото предполагам, че има охрана, камери, хора. Но в моя случай нямаше абсолютно никаква охрана. Никой не се появи, така че не знам какво да кажа. Полицайите са на друг сигнал в този момент и това се е случило. Не сме по вашия сигнал, не можем да ви обърнем внимание. Добре, че са се появили разни други момчета, които по случайно са били там. Липсата на реакция искам да коментирам отново, ви казвам, от страна на обществото. Трябва ли да има такава? Докъде да се простира тя? Доколко трябва да бъде адекватна и доколко е адекватна, ако има? В такива ситуации е много рисково гражданин да се намеси, да се саморазправи, защото както става... Рисково е, защото се путка.
Не е рисково, ако имаш топки, ако знаеш как да реагираш, си имал други такива ситуации, ако си комбат реди, ако си готов да се биеш, когато някой застрашава теб или околните около теб, ако са невинни. Тъй, че да, опасно е да се намеси цивилен, когато си някаква дунда и като не може да реагираш. Като не си подготвен нито с оръжие, нито с тялото си, да можеш да противодействаш по някакъв начин, да имаш някакви умения, да имаш някакви килограми, да имаш някаква визия респектираща. Това е. Като не се грижите за това да бъдете мъже, пред вас ще биете жените и децата ви и други хора на улицата и вас, и ви просто ще се питате, какво става, как може да няма полиция, но нали живеем в 21 век, бе? 21 век на майка ти кътня. Значи 21 век, значи модернизация, значи много модерно общество, пълно с меки китки. 21 век. Къде сме 21 век, какво? Да не са не пораснали крилия, сме почнали да летим вместо да вървим, бе. Те, бе. Продължавам видеото само с едно око. Продължавам видеото. Втора част на агресия в мола. Льохмани. Даже не знам на кой се досам повече. На тия льохмани ще правят такива работи или на тия льохмани, дет нищо не правят покрай тях, дет не реагират. Продължаваме. Както става ясно, много вероятно момчето да е било дрогирано и то е въоръжено. Тоест, тук е задължителна намеса на компетентни органи, на подготвени хора, които да обезопасят ситуацията, да обезвредят нападателя.